И какво става, хора? Вие сте с поредния епизод на моето Survival Bomb оцеляване и в днешния епизод ще ви покажа новостите, които направих след последния клип, който бях снимал тук. Ще започнем с първото нещо, което направих, а именно AFK Raid Farm, който трябваше да направя, защото на моята Raid Farm не можех да седа AFK и затова го направих това нещо. И тази може би е по-лесна за правене и по-ефикасна със сигурност. Защото се АПК, не за друго. Тук съм направил сортинг система, която да ми да разпределя нещата, които ми трябват като цяло от тази рейд фарм. Първото нещо, което е, разбира се, емералдите. Аз ги получавам в емералд, но ги направих блок в емералд, да мога да видите продукцията за 2 вечера АПК. Това е продукция от 2 вечера АПК. Също така редстоуна, гънпаудъра, който мисля, че има малко и в хопъра. Глоустона същата работа, даже и тук малко има. Бутилките и око от паяк, само до тук има. Да минеме как работи това цялото нещо. Трябва да нямате нищо на 100 блока около вас. Това съм казал на моята първа рейд ферма, но ще го кажа пак. И правите вилиджер, който е тук да седи само, за да може да получавате рейд, като идвате, нали, с това нещо отгоре, като ви избутва. Трябва да започнем отгоре, няма как. Така, тук е сортинг системата. За хората, които ми гледат клиповете, знаете, че аз почти навсякъде вече го правя на всички ферми, защото много продукция получавам и затова се налага да го направя навсякъде. От тук, виждате, самите пилиджери, да, те всъщност се казват пилиджери, падат тук и като ги бия, продуктите отиват тук, хопърте, честовете и се почва да се разпределя, а нещата, които не ми трябват, горят тук вътре в този дропър, мята в лавата и така те горят. Сега как да минеме от друга страна, пак ще трябва да летя. С тези ракети много ми е трудно, защото са левел 3, малко повече летиме от колкото ми трябва. Тук това нещо го пускаме, нали, тази ръчка, и след това отиваме и тук. Тази ръчка изобщо не е пипана. Добре, този път минахме. И тук се качваме на стълбите и с редстоуна е така правиме. Значи това си отключваме. Само че това го забравихме. Взимаме редстоуна, пускаме го и ръчката много бързо. Е така, цак, цак. И почва да работи. И общо взето пилиджерите отгоре падат. И аз тук си седя АФК. Ето тук. Значи тук идва на водата, пистена трябва да ми избутне. Ето така, бутаме. До момента не можа да ме бутне както трябва. Ето. И тук с меча седя АФК, е така. И там си има на хопарите айтъм, такова бе, клок, който е на стак и 13 блока. Тези стак и 13 блока, като се прехвърлят на другия хопър, трапдора ме пуска долу. Сега ще видите, няма как да не видите. През това време аз си бия пилиджерите, тъй като свършат около 4-5 секунди, седа така малко повечко, за да може всичко да е окей, нали, се постоянно пилиджер. Ето, пускаме долу. Падам си на водата, пистана ми избутва и от тук пак се качвам горе. И аз през това време с аутокликъра постоянно се бия на може би 1 или 2 секунди. Аз го правя на 2000 милисекунда, не знам как е при вас. Кой аутокликър ползвате и така нататък. Аз съм го направил на 2000 милисекунда. И така общо взето си бия. И след това отиваме горе и тази ръчка си я изключваме и така, обзето, изключваме фермата.
Това е общо взето от фермата, но забравих най-важното да ви кажа, а именно ако го направите точно като по туториала, аз съм го направил от тези момчета, които са от Shulkercraft, те са забравили едно много нещо важно, а именно да сложите лодки на блоковете, които може да се слагат, а именно на тези блокове, тук има стъкла, на тези стъкла се слагат лодки, тук на празните, от, нали, на слабовете отгоре, тук, където общо взето може да слагате лодки, слагайте, за да не се тези дукчета, те много пречат. В началото имах доста проблеми с тях, но след като сложих лодките, вече изцяло мога да седа цяла вечер АФК и няма да имам проблеми с дукчетата. Те след това, като свършите, нали, да кажем АФК-то, тръгвате да спирате системата, ще видите вилиджери тук, най-вероятно на лодките, не се преснявайте. Най-много да ви стрелнат, нищо друго няма да стане. Но след това може да си ги биете лично на ръка, нали, ако не искате да има там пилиджери. Следващото нещо е ето тази мелница, която се занимавах с нея може би 3 стрима, ако не се лъжа. Да, на третия стрим вече беше готов. Благодарение на мода, който ползвам, шематиката, направих благодарение на шематиката. Доста голяма, виждате има и декоративно дърво. Направил съм, разбира се, около мелницата жито, все пак мелница бе жито. Това мелница ще е. Наистина е доста голяма. От тук има два хода. Един е от тук. Осветил съм така с лампи вътре, да не мога да спамат мобове. Другия ход е ето тук. Ето. Това е първият етаж общо взето. Тук си има и балкони, които изобщо няма да ги ползвам като цяло, но... Така си е мелницата. Тук се качваме на втори етаж. Ето го втори етаж. Има чат пак на места декорации, които ми харесват. Но цялостно изобщо не ми харесва мелницата отвътре, но какво се прави, така е туториала. Аз го направих като външна постройка, нали, външно много ми харесваше. Тук искам да благодаря на Венцкрафт, който беше така любезен да ми намери тази постройка и аз да го направя, разбира се. Тук отиваме вече на третия етаж. Тук третия етаж вече няма декорация и четвъртия, който е таванската. Ето виждате. И това е от мелницата отвътре. Доста си е големичка. Отново казвам, 3 стрима може би се занимавах с нея по 3-4 часа. Вътре има 40 бикана, между другото, като декорация. Мога да видите. Но това не ми интересува, защото аз имам доста уидър глави. Знаете, от уидър фермата. Като цяло си бил обмелницата, но за съжаление не си пасна много добре към базата ми, защото виждате, аз имам доста по-малки постройки, а мелницата е доста по-голяма. Остане ето тази там да направя някаква постройка пак горе-долу. И ето там да направя. И почваме след това с декорацията около самите постройки. Къстъм дървета по-малки, пътища с оградки, пътища към фермите, които ще водят насам. Виждате? Ще има пътища насам. И така нататък. Последната новост е ето тук. Виждате периметъра. Периметъра, като цяло билдването му не беше кой знае колко трудно. За един стрим направих ето това и зад кадър направих ето това. И общо взето беше не кой знае колко трудно с шематиката, разбира се. Айде да е... тук няма да се кача, разбира се, на клипа. Ами няма да се кача, майде. Да, исках да ви покажа отгоре как стоят общо взето нещата. Какво се случва тук сега? Тази редстоун система работи така. Там са стопърите. Този стопър там, който виждате, спира ето тези неща, които те помагат за махането на лавата и водата. А горе TNT-то работи ето този стопър, който спира това нещо и след това се връщат и не пускат TNT-та общо взето. TNT-то чупи всичко като блокове, без обсидина, разбира се.
чупи всичко, а тези отдолу обират водата, който след малко ще видите за какво иде реч, как обират водата и лавата, за да нямам проблеми с тях. Но гадното е, че като правите този периметър, трябва отстрани да копате ръчно. Тук мисля, че беше 9 блока, 9 блока широчина додолу и по 3 блока отстрани, от двете страни, и тук мисля, че беше 13 блока, 13 блока от тази страна, като широчина. Трябва да ги копате ръчно додолу, за да може да има място за самите системи, които слизат надолу. Това е гадното на това нещо. Сложил съм бийкане, за да ми е всичко по-лесно. Ще пусна системата един път пред вас, за да мога да видите за какво иде реч, защото така и колкото и да говоря, няма да разберете нищо. Направо ще го пусна. Ето тук, чупите този редстоун блок. И отгоре виждате, почва да пусне TNT-та и системата тръгва. Аз ще сложа редстоуна пак, за да може да спре. И да може да видите какво се случва. Ето. Надявам се само звука от блоковете да не е много, защото е неприятно. Да, лаг... Разбира се, че няма да се кача тук отново, аз съм професионалист по тези работи. Лагва ми точно... Ей, значи няма да стане, бе! Ей, на клипа няма да стане това! Виждате... В момента там как водата беше такова изгърмяна отстрани на блоковете и водата в момента е въздуха. Ще видите сега на връщане как това нещо ще побере водата, където има общо дето. Виждате как във въздух има вода, която останала от... Там е малко блок и водата си остава. Отива до там, спират на мястото за стоп. Сега ще видите. Бъгва се, виждам само половината TNT, има и от другата страна, просто се бъгва. И ето, връщат се вече. Тази система е отдолу е малко по-бавна, ето момента тя отиде там и се връща вече май. Да, връща се. Това нещо го правя от ето този блок, който виждате във въздуха. Тоест, долната система, която видяхте, дето проснах, макнах редстоун блока, беше ей там. Горе беше. От тогава го пускам. На стрима е забавно беше в началото. Как гърми. И това общо взето ще се случва додолу, до бедрока. По някой път така се самозабравям и се приближавам малко повече до микрофона и надявам се да не се получава един такъв бък с микрофона, да се чува повече бас. Някакси такова. Този клип трябваше да го снимам преди 2 дена, но имах проблеми с слушалките и не можах да снимам. Чупиха ми се слушалките и сега съм с съвсем други слушалки. Ето виждате водата как се махна леера отгоре. И така си работи цялото това нещо. В момента ще спре, защото съм сложил редстоун блока. Ето, виждате, спря си. И така. Това като го изкопам на ръка додолу и това като го изкопам на ръка долу, тук може и за сега да се разминеме. Не, няма да се разминем, защото това нещо трябва да се изкопа, защото ще минава от тук. Или не, няма да минава, не знам. Просто видях от самия туториал, че момчето, който го е направил, го е изкопал това нещо и затова викам защо не го изкопам и аз. Но мисля, че според мен тези 13 блока широчина и тези 9 блока широчина трябва да се изкопат само това нещо, защото няма да ходи насам, не знам. Ще видим общо взето как ще стоят нещата. За сега това е. Надявам се клипчето да ви е харесало. Ако е харесало, не забравяйте да ударите по един лайк. Също така, ако искате още такива клипове, може да се абонирате за канала с камбанка, за да ви изяснява кога качвам клипове. И чао, чао!